Нека разгледаме менюто. О, ай! С два броя! Кой знае колко тъпо му е станал. Ето го! Виждане! Почух от тебе! Ей, чакай сега, яшах! О, боже господи! Къде е пасарата на къщата? Ти знаеш. Добре, благодаря ти, нали само ръжите ми така малко не ми е в... Чакай, решение на всеки проблем. Свържете се с пак. То оде... Промокон! Промокон! Да, случат се някакви неща. Взимаме бомба. Ох! Право напред към купона! Ето натам искам! Напред! Fortnite. Да. Днес е много специален ден, защото където на item shop-овицата можете да видите, добавили са скамази. И каква случайност имам 1900 V-бъкса? Кой знае откъде са дошли тези V-бъксове? Но, разполагаме се с тези двата скина и знаете ли какво? Мисля да играя. Точно така. Бабум! Скандрал! Това е перфектният скин. Просто вижте за какво става въпрос. Няма по-як скин. Просто нямаше как. Знаете. Между другото, тук замирисе на лудници, защото ако цъкна на News таба, може да видите, че добавиха нов айтъм. Той се казва Bouncer и предполагаме нещо като Jump падовете преди да станат сегашните Jump падове. Тоест това нещо би трябвало да ви изтласка напред, назад, нагоре, надолу, наляво, надясно, навсякъде. Съмнявам се, че всъщност ще ви изтласка надолу, но нека се впуснем в игра и да видим за какво става просто тук. И някой път, някой слънчев ден ще се научи да гледам каква игра пускам. Но... мисля, че ни трябва соло. Соло. Аре да пробваме блиц. Кво? Какво? Игра? Сериозно? Това пада. А между другото, когато духа вятър или просто се мърдаме, вратата на сейфа се отваря, което е брутално. Не, това е най-скамазният скин, просто вижте го. Истински скамаз. Господине, моля, оправете си играта, левитирате. Да, той пляска. Чудесно. Тези хора просто преодоляват гравитацията по някаква странна причина. Но тази игра мисля да кацна на малко по-нетрадиционно място, а именно Lucky Landing. Защото от тук не съм падал от супер много време, а всъщност е доста яко място с немалко лут. И освен това, има чаленджи! Чаленджите ме подсетиха за това място, защото то по принцип е забравено от Бога. Не знам, просто това място е твърде ограничено, твърде забутано и не много хора скачат там. Това забелязвам при повечето нови места, например ето тук Риски. Ако кръгът не е в северната част, никой не пада в Риски или в Джънк или в Мотела. Но, нас сега ни интересува едно нещо. Има ли изроди в чата? Няма изроди в чата. Което значи... че тук ще вземем един честенион. Нямам идея дали този джемпат е дроп от чест или някакъв естествен. Изрод скапан. Добре, един успяхме да елиминираме. Къде сте? Къде са всички останали? Нямам идея, но нека видим какво лилаво има ето тук. О, скаровица. Харесва ми. Сега набързо ще завием един медкит. Медкит. Нека разгледаме менюто. Има някакви чубански гнусоти там. Какво се случва с инвентара ми? Добре, някакви странни работи. Но... това между другото е ново, не съм го показвал в клип. Имаме си количка изрудска. Но нека я паркираме тук така. Опа. Добре, количката ни е ретардясала. Но нека се качим горе и да видим дали има някакви други честове работи. Тъй като ми е супер интересно какво ще представлява този джемпад. И ще искам да го намеря. Ако може още тази игра. Така ще откине мебелите. Сега ще ви покажа къде има чест тук. Добре, не мисля, че ще е чест дроп, но забрах, че е блиц. Мисля, че ще е по-скоро нещо като ето този капан. Забрах, че е блиц. Да, зоните се затварят сравнително бързо, което значи, че трябва да побързаме, ако не искам не бурията да ни хване. Но, любимото ми нещо е тук в играта. Любимото ми нещо. Интересен словоред. Това е любимият ми айтъм. Да.
клинджирите са брутални. Нека сберем малко дърво. Тук някой... Да, тук вече бяхме. Тук някакви често има работи. Ой, ой, ой. Бърстовици. Не, не трябва бърстовици. Трябва ли това? Още честове, чум. Къде сте честови? Чест. Чест, къде си? А, ето го честа. Ела тук, мама. Тук, между другото, някъде трябваше да има вендинг машина. Сякаш, мисля, че беше ето тук. Нека видим. Не, няма. Не съществува. Интересно. Стига, бе, искам да видя един нов Python да взема веднъж поне. Не, ма не, ма късмет. С малко трябва да се връщаме за количката и да търсим тези реалити на друго място, тъй като зоните се затварят сравнително бързо и не искам да се закачам с тях. Ой, ой, ой. Злато някакво има тук. Къде си, колички? А, о, чакайте, имаме време всъщност. Добре. Прекалено много се паникьосах. Все още сме си в зоната, което е идеалистично. Те, между другото, щеш да е яко да може да ги караме и да събират цял склад. Ще е много яко. Апгрейдната версия на количките, която да е по-рядка. По принцип, като казаха, че ще добавят колички, си мислех, че ще добавят именно тези рикши. Аха, ооо, Хатуш Райфъл. Хатуш Райфъл е най-хубавото нещо, защото прави... Хатуш! Чест, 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 чест. Where are you, mate? Ето го чест. Да. Това едва ли е някакъв чест дроп айтъм. А, тук някой е играл. Някой е вълхалствал от това място. О! Пак сме си в зоната, проблеми няма. Явно тази игра цялата ще сме в зона. Кой чупи? Кой знае колко тъпо му е станал. Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Ето го! Перфектно! Ти имаме новия тайтъм. Даже три, бро! Майко, мила! Добре. То добре, че го залепихме едно хубаво. Но нека да дадем малко енчелада на тази количка и да видим какво представляват тези айтъми всъщност. А дай, когато даваме енчелада всъщност, не мисля, че може да завиваме чак толкова добре. Трябва да позабавим малко. След това даваме шифтец и е така. Нямаме тракшен, нямаме сцепление, нямаме 4x4, имаме one wheel drive. О! Хатуш! Я! Майко ми от това колко беше близо! Това беше адски близо! Ой, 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 ай, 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 къде, къде, къде не е кол... Защо, колички? Защо, бе? Как работи тази игра? Между другото, ще е хубаво да си изпия ще от паучина, по принцип. По принцип. Сега да отидем да проверим чарковете на оня. Изрод. Къде се размаза то? Ой! Тук си дадохме енчелада надолу по байра. Къде си ти, бе? Къде се размаза това наистина? Интересно. Изчезна бе просто. Отново казвам, материята не изчезва, но... Явно Fortnite не работи по законите на физиката. Ой, ой, ой. Дроп. Дроп. Фамасец. Това между другото е яко. Да, мисля да си го задържа и ето тези новите лудници. Какво правите всъщност? О, това е поп-рок ефекта, ясно. Ако направим и така... Не, всъщност не може да направим точно така. Какво направих току-що? Ето така, ако направим... Не, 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 не отивай зоната, не отивай зоната, знам, че ти се иска, но не. Дали може да направим някаква лудница тук? Между другото, ако се засилим малко повече, мисля, че това ще е нещо доста яко. О, да, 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 да. Чакай. Как? А, с контрол. Добре. Ее!
Усещате ли как ще разкатаем тази количка за отрицателно време? Но останахме само 6 човека. Тук може и да имаме някакъв реален шанс за победа. Трябва да намерим само къде са изроидите. И не мисля, че сме най-най-най тактични с тази количка, но забавно е да имаме количка. Това беше толкова близо. Знаете ли какво си мисля? Не си мисля това. Това ще бъде твърде нелепо. Бързо! Добре, това може да стане за нещо, тази тактика. Така да се мятаме в количката. Само че трябва да изхванем цаката. Не. Довиждане. Нямам с какво да се хилна сега, нали? Изрут! Оцелих ли те? Поне му свалих щита. Добре, това беше супер близко. Пето място. Не съм доволен, трябва да опитаме пак. Искам да спечелим игра с тези новите джумпадове. Между другото, не са нещо специално и мисля, че нещо допринася за самата игра. Тъй като са портативни поп-рокове. Човек може да научи някакви интересни тактики, когато гледа другите хора. Интересно. Виждате войната на хилбилитата. Просто всяко хилбили си има един хълм. Добре, да, това хилбили, което е отляво, вече няма хълм. Но как защитават хълмовете? Но, дами и господа, намерих една хейзелет тук. И сега, с нея сме на път да изиграем няколко игри. И нека се опитаме да хванем поне една победа. Идвам! Виждам съндък. Такси! Взех съндък. Намери ли? О, ес! Качва се такъв поршак. Си количка? Йеп. Айде, Валхала. Сега само ни остават плочки и сме готови. Да. Това чаках да го поснам. Штоинг, трудно се управлява, когато ти кажа. Искаш да ме убиеш ли? Смисъл, не мога прецена. Не. Много тежест над предната ос. Дебела не ме наричаш? Абсолютно не. Просто казвам, че... колата има проблем с недозаимането. Довиждане. Какво чух от тебе? Не, чакай сега, я ще... О, Боже господи. Къде е фасадата на къщата? Защо? Тука има, тука нема. Тука има. Един ден има фасада, втори ден няма фасада. Еп. Тъжен е живота. Имам оражие за теб. Добре. И чест за мен. О, 100 патрона ще ти вкарам има тук. О. Ти ако няма ги вкарваш, аз ще ги вкарвам. Вкарвам ги редобно. Ти веднъж. Добре, благодаря ти, но само оръжието ми така малко не ми е в... Чакай. Добре, ще има Джеронимо. Ето, решение на всеки проблем. Свържете се с пак, то е в момента. Точно така. Използвайте промокод. Промокон! Промокод пакта! Промокон! Промокон! Добре, първо беше боен кон. Сега промокон. Да, случи се някакви неща. Давай, скачай. Промокон пакта. Скачай в този промокон. Промокон пакта. Линк в описанието. Вижте, половин конска сила, какво прави? Така, Шугър Дади. На къде отиваме? Шугър мама, виж какво става отсреща. О. Отиваме ли на купон? Айде. Или да си лутнем ето тук? Водиме към... първо да лутнем. Добре. Пари ми трябва ти, аман, тяло, да, злато. Скитики, па. Добре. Ала така да не товарим желязо вътре в кащата. Опа. Заклещих се. Не. Път на дамите. Давай. Давай да спълним така количката. Давай. С количката. Емката, ако я искаш. Ето, запи. Сега след малко ще пия. Съндъче има горе. Къде запи, запи. Има граната. Гласи едно древно поверие. Буги бомб. Това какво прави? Кара ги танцува. Аз се напих. Не пи, бе. Ще убият после. Спокойно. Така иначе съм крив, това може и да ми помогне.
пием една пошенка. Пием втора пошенка. Взимаме бомбон. Това го заснех! Знаеш колко сме ще се прекратили. Предположи. Давай. Право напред към купона. Ето натам искам. Напред. Окей, добре, живи сме. Откинахме си главите. Мечопух. Мечопух? Е, там отсъде. Трудно ме е да погледна по принцип. Така. Да ги бия ли или да не ги бия? Не, не, не. А, викаш. Ще се опитва така лекичко да... Ще минем така скамазно. Но все пак хвърляй по едно око. Много окей, как сякаш сме на някаква разходка такава. Добре, здравейте и довиждане. Чубан Найт. Да, както видяхте, това беше айфовата кула. Надявам се да ви е харесало. Сега продължаваме напред. Между другото, шегата на страна, наистина нямаме спирачки. Виж, хвърчат някакви искри. Би супер. А чакай, left shift, switch seat. Мога да свичам seat? Yep. Не, не ста. Control, control. Не видях. Аз ще прочетох. Както иде, дами и господа. Чувам чест. Чувам чест, виждам чест. Давай, запи. Стоито по-шанка за мен. Само ще съм малко, могат да ни дойдат на гости. Еми, не идват. Изроли. Аз не съм сготвила, ама ще сготвя. Напазарахме, така че. Готвя тях. Я. Бип-бип! Дай се. Ще сложим двигателя от тая кола. Нашата шопинг количка. Ще стане перфектно просто. О! Ое! Вълхаус той. Ей, трябваше да го пробваме с количката. Не. Късно. Too late. Я дай, искам аз да се опитам да я карам, да видя как се кара. Сигурно ли си, че се може да се справиш с всичко това тегло? С всичко тази мускулна маса? Е, естествено, разбира се. Защо съм толкова бавна? Засилваме! Давай! Защо за бога Space. Не мога толкова? Спейс! О, боже, добре! По-леко! Ето. О, yes. По-бавно! Не! Разсипам всички пуканки! По-бавно! Бързи, яростни! Това е друг нови кеми кухи. Ще така малко параж. Да има за всички. О! Забелязваш ли това? Неки трейн. Не, някой го взе. Какво стана? Имаше такъв не честа ми парашут с такова и някой го взе преди малко. Парашут. Дроп. Тъйто. Дроп също. Дроп Б. Уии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 ii Ето че най-сетне пристигнахме тук, не знам какво е това, но... Не ни приветстват много добре, не ми харесва това. А тези... Но ме кеш как тези... Това го нохне в въздуха, давай, тис. Do it! Нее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 ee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 
Че вземем дом пищак. Ще такъм някакви нови неща. Някакви секрет пасичи или какво? Ооо, what? Здравей, добре дошла в Скамас HQ. О, тук хакваш, тук чубанията цари. Между другото, някой не влезе в кащата май. Чух някакво звънче. Не знам. Взимам тази пачка и ги млатя. Това е супер яко. Това не го знаех. Very good. Чай, трябва да се качим горе по някакъв начин. Да. Еп. Ебой. Да, thank you. Чувам съндък. Да, е тук. Да, добре, почти нацелих. Емковица. Почти. Има нещо интересно. Не. Си на емка имаш. Да, да скачим ето тук на повърхността. А тук има още една помпа. Не е голямата битка в тази игра е с строителството. Чупита с къща. Айде да се борим. Айде. И без това май снимам. Валхала! Ние сме в центъра на това, така че. Йоло! Само да не ме събориш и мене заедно с нея. Има голяма вероятност.
No, no, please no. Чупи тази къща. Мачкай тази къща. Първи път, като влезнах в играта, буквално правих само това. Смисъл, no joke. Просто чупих къщите. Да бъде смърт. Кърти мивки, лепи плочки. Ето къде стана само ета стена. Още малко. Бум! О, о, някой ме бие. А не, никой не ме бие. Добре, аз съм доволна. Това е моята къща, дами и господа. Надявам се да ви харесва. Ето, даже си имаме столчета тук. Нарочно направих открито, защото целта е да може да виждам повече хора. Да бъде смърт. Да бъде смърт. Ето, кога си влиза в къща. С вратата. С Якубом. С Валхаустване. Валхала. А, имам подарък за теб. Горе виждам чест. Нещо ли лаво? Ако са диаманти, не приемам. Не знам, женица. А, добре, и това ста. Ще преживея диамантите. Ще отпия номера, нали? Не, бива. Не е злато, ама... Абе... Откъде бъдат патрони? Някакъв чест отвори горе. Да, има патрон. Изведнъж почка да бъдат патрони върху мен и си чуя какво става. Бъдат патрони от небето. Така, малко си пренареда оръжията. О, тук има хатуш райфъл. Искаш да пробваш хатуш райфъла? Дай го насам. Е, това е хатуш райфъл и стреля се такива неща. Наричат се патрони. Thank you. Сте патронна. Шите в гъру. Скоро 3 години пак, да? Fair enough. Soon, my friends. Ела тук има полшънки. Ето и то. Аз също чакай преди това. Да, преди това си ги вземи тези. Да дегустирам първо. Да, да го стирай хубаво, аз се качвам горе при честа. Още го няма, лът, къде е тоя чест, бе? Сега ще покажа. О! Лът, каква е тази магия? Не разбирам, а, ето го. Хе, разкиде. О, пошънка. Е, горе зарязах едно оръжие. Вземи го, ако искаш, че не успя да го геб. Минигъновица. Не минигъновица, ами... А, ако не го искаш, ще го взема. Не, взимай го ти. То наистина вкарва по 100 патрона. Именно. Сега всеки път, когато убия човек, 100 патрона ще ти вкарва. Ооо! Какво има тук? Е, ма съм много скъпи, бе. Заповядай. Чек. Откъде си изнамерил? What? Мога? Купих го на зелено. А, чакай, метките или полшенките да вземеш? Файна, аз много. Ще взема това. Шукър дади, благодаря. Вече се чувствам като истинско момиче. Сега събирай ресурси да стане шугър мама. О, плочки! Имам плочки! Плочки! Само ми казваш къде сложа плочките и готово, лепим. Ето къде. Ела да откъртим мивката. Идам. Айде, лепи плочки. Грешното място. Къде е вратата? Не, вече гъм се. Ще го сложим нека. Да тестваме. Количките къде се намират? Нямам идея дали има колички в салти, но по принцип на някакви рандом места спълват. По принцип мисля, че се в по-крайните точки на мапа. Ще бъде супер забавно, ако сложим плочката и количките после. С количката. Аре да намерим колички. А, въпрос... Това където седи на F5, нали там траповете и другите глупости, как се смеят? Защото аз съм сигурен, че имам повече от това нещо. Значи имам jump pad и имам, мисля, че намерих плочки, въпреки че не ги виждам в момента в инвента. А да, 3 плочки и jump pad. Супер. Дай ми ако искаш едно от на мен, ако стане напечено. Избери си. Кое те хвърляш? Свое. Да лепиш плочки. О! Не! Айде сами дай метките! Ама аз не го взех, той остана в Сауди. Сериозно? Идва човек! Тук. Сериозно? Горе. Къде горе? Ето тук горе скачи изрода. Изродна щастен. Ей, да бъде смърт. Ето го там! Айде,
Мариве! Мариве! Нещастник Тонен! Размазах мочовката. Браво! Мариве! Браво! Валят някакви работи. Качвам се горе. Ма те паднаха долу нещата. Така ли? Да. Чакай, нито едно нещо не няма горе. Имаш ли бандажи между другото? Ами не, точно затова сега се качвам, защото виждам, че този има нещо горе. Добре, ако има бандажи, тук долу ти дропнах два... А, няма бандажи, сега идвам. Два свърпа. Те би трябвало да те хилнат. Окей. Не, всъщност няма точно да те хилнат, но... Секунда! Нищо здраве. А чакай, да не ги пия още, така ли? Не, тук ще проверя. О, джетпак! Ама аре, имам достатъчно други неща, които искам си пазя. Взимай джетпак? Или нямаш място в инвентара? Еми, нямам, не ми се иска да се лишавам от нито на от другите неща. Веднъж циганин, винаги циганин. Абе, тя игра ще спечели ми се струва. Правим я, няма как. Да. Как след това още колко ще се дига, ще изпия и второто. А, не мога изпия второто. Дигам се, смалям се. Трябва да те хилне малко повече, по принцип. А, чакай се, сега пия второто и съм готова. Окей. Добре. Сега вече би трябва да съм окей. Абе, никой ли не откраднал някаква количка нещо? Не, няма никъде нищо да виждам. Срамота. Топът е, че нямам и снайперче, така да ги гледам по-зор. Имаш, само че без оптика. Е, да бе, ама не, да, точно, в смисъл за оптиката имам правите. Сто патронна щетивка. Опа, трапче. Ще го сложа някъде сега. Трапхаус. Е, окей съм бе, 88 кръв съм. Very good. Супер. Перфието. Е, тук от среща между другото може да има някакви колички работи. Ай. Ова да инспектираме района. Стормай, колко човека сме? 12 човека? Да, имаме реален шанс да спечелим по принцип. Виж, че сме видяли само един-двама. Ти ли? What? Не, чух джетпак. А, не съм аз. Окей, ще се да правя, че не съм го чул. Дано някой днес... Ти ме си го цъкнал. Ами, не знам, нямаш никаква визуализация, че съм го цъкнал. Чувам чест. Да, мисля, че е тук. Няма по-крива. Еп. О, ето. С това можеш да хилнеш на 100%. Не, изпия направо, ако искаш. Добре, аз ще я взема. Добре, и имам две малки пошенки, да знаеш. Супер. А, още един чест чувам. Чувам, да, слушай. Да, тук на тавана трябва да е. Лачка и та стена. Оооо! Джетпак крил. О, още един джетпак. Джетпак крил. Чакай, дай го дамата пошенка. Ето. Аз не ги държа. Тей. Стак дем хънец. Ох, сега, знаеш какво? Искаш ли ми снайпер, защото дай. Не си иска да покарам джетпаковица. Давай. Опа! Съща. I can show you the world. Shining. Shimmering splendid. А, виждам на 240. Да, не трябваш да ги стрелям. Дай бързо да се скатаем тук долу. В допт. Трябва внимаваме дали няма някой вътре. Мисля, че няма никой тук. Това ли? Опа, не! Целим ли ги? Давай! Ех, как подскача говедото! Говедо изродско нещастно! Внимай само да не скочат отгоре, защото... ще е много тегло. Пия едната полшенка, че съм на минус 50. Добре. Имаш някакви гранати, нещо експлозиви? Не. Три оръжия, джетпак и полшенка. Ой. Той е извън зоната всъщност. О, честче! Чакай. Къде отида сега? Що не го виждам никъде? Опа, ето го. Оооо! Oh! Oh, yeah! Помислих, че бях аз със снайпер, обаче, GG. Неп! Kill steal! Не, много добре. Много добър стрел. Тъй. Дай сега скачваме другите да ги заобиколиме. Само 7 човека остават. Мале, само я, че не го снимам това. Нищо. Контент! Всичко е видео, да. Опа, виждаш ли го?
Той човека, докато се усети, загина. Как патроните минават през него, нямам идея, но... То патрона ще ти вкарам. Така, да се пообграда малко. Ооо, Емка, ти искаш ли я? Неп, скара по принцип е по-добър. Това е лавото, дето ти дадох. Не, чува се дали да го замена за е това, като 100 патрона, такова, как се казва всъщност? Light machine. Ама просто, защото има малко патрони, не за друго. Чай сега, Емката колко има? А, Емката има 11. Never mind. Там стават някакви боеве. И двама на двама сме, ме, така че... Или двама на един на един. Мале, това как му мина? Един с най-епискам. Горе кулата? Да, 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 точно. Горе кулата. А, виж? Оттук започнем. Да, между другото. Човек, ние направихме много дам кръгче. А, между другото, идва към нас. Аз не се усетих изобщо. Зоната ли? Да. Точно зад нас е, ние сме вътре. Да, да, да. А чак ти в зоната ли се водиш? Мисля, че добре, да. Добре, чакай. Тогава ще дойде при тебе. Да видим къде ще е следващата зона. Mm-hmm. Как нямам нищо експлозивно да им се боря из рудската кула нещастна. Не. Ой. Не ми взима кръв. What? Сериозно? Да. Ай, на мен не ми взима. А, не, взима ми. Бързо. Идвам. Те се бият всъщност. Бият ме. Не, бият ни нас. Нас ли? Значи се отбор. Да, мен ме страдаха. Да, чуем им хатушите. Отбор са. Нещастниците. Шит. Джъмпадват. Ит. И аз имам джампад. Ама, дичо, докато го сложиш, стана утре. Чакам ги тук. О, шик, те са до мен! О, да. Уау! Искири тази игра. Но, дами и господа, съвсем забравих да направя аутро за този клип. Така че, това ще бъде всичко за днес. Надявам се този епизод на Fortnite да ви е харесал. Ако е така, смажете лайк бутона, абонирайте се, ако все още не сте го направили и приплеснете тази камбанка, мачкайте тази камбана. Благодаря ви, че гледахте и с вас ще се видим следващия път за още скамазия. Ие! Напишете коментар, ако мислите, че съм слаб.